Здравейте, приятели, аз съм Криси, а това е... какво направих? Това е... Майнкрафт, Flower Power, UHC. Здравейте, приятели, аз съм IceNiceBG и днес играем Team Flower Power UHC в един сервер. Ще има това-то IP-то в описанието. Алекс, тук има много красива поляна от цветяла. Have fun together. Или, виж ли за красивата поляна с цветя? Да, ще Прости. запомня. Чуваш ли ме изобщо? Да, това не да чувам. Защото не отговаряш. Голяма полянка с цветя. Ми, Какво ти отговори? мисъл... На нея съм. Мисълта на света така. И имам лапис. И това мотика. Аз съм Айрон Ков. И каска. Приема айрон долнище. Лапис, ябълки. Още лапис. Не ни така. Повече лапис, аз имам за блока. Аз имам 14 блока. Така да е, такива, които се копат. Букшелфове. Не ми дадат. И ям слова и възречи. Добре, я ми кажи координати, че аз май се изгубих от тебе. Аз не се вика изгубих от теб. Чакай са. 47, 68 минус 180. Чай сега 47. Окей, значи си близко. 47. Последното колко викаш? 882. Окей, значи си много близко. Ето. Ето те. Това е цял ден, не знаем защо. Там имаше кирка. Може да си изкопа. Добре, аз вървя някъде. Една кирка зеле. Коя кирка? Не. Не, забравих, че има fall damage. Крафтинг табели. Искам кирчица и диаманти, цън. Имам iron меч for you. Аз имам даймонд меч. Така Хора! Имам и даймонд меч for теб. For you, just for you. Вече няма да ям тъпа храна. Защо? Защото намерих нормална храна. Човек, на мен ми се даде, ама... Трябва да бия овце. Това е. Дислайф, Алекс. Мрете овце, трябвате ми. За ядене! Така, хубаво ядене. Кожа ще ни трябва ли? Какво? Кожа дали ще ни трябва. Енчантинги. Енчантинги полезно. Полезно изкопаемо. Букшелфове. Полшанки от левели. Bottle of enchanting. Да. Да. Храна. Не, друга по-хубава храна. Имам по-хубава храна. Каква? Златни блокове ще ни трябват, нали? Един намерих. Аз съм чекин.
Обувки. Така. Фак. Така. Трябва да хапна. Вкусно, вкусно. Нахалник, ти си ядеш, аз нямам какво да ям. И ала при мен. Базикам се, нямам какво да ям. В истинския живот. Имам цели 3 диаманта. Иха, аз имам цели 3 енчантинг тейбъл. Което е сравнително много, защото в смисъл 3 енчантинга. Ще ти бая диаманти. Безполезно. Емералд, хеми левели. Не! Левели. Банер. Diamond block. Чин тан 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 тан. Диамантчетен сега има достъп. Ако сте гледали клипа ми в ревюто... Ой, аз имам енчантинги. Ма ти ревю качвала ли си го? Сега го качих. Сега? Now. Трябва да го гледам. А не е задължително. Не, аз искам да го гледам. То нищо особено. Обаче, знаеш колко даймонд блока имаме? 2 стака и половина. Даймонд. Даймонд блокове. Блока. Блока. Майко. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ама в играта ли? Не бе, Криси, наистина. Не тая игра, в нали сървайвала там. Да. Ой, майко. Какво ще кажеш? Като са те бамнали. Вие от блокове и така да от волтове и от китове, нали? От китове малко. Един просто беше... Имаше много китове. Убихте го. Отиде на лапкейт. Взе си всичките китове наведнъж. И вие му ограбихте нещата, горкия човек. Аз заграбих някои от нещата, да. Много важни неща. Имам кит спонсор, кит блок неща. Кит спонсор, за какво се използваше? Пак е Бони, бе, жена. Бони. Всичко с този живот е Бони. Бони. Because Бони, ла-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 ла. Казва се дуби-дуби-дуба, дуби-дуби-дуба. И скоро ще аз си напада Diamond Boy. Защото след 10-та минута почва PvP. Аз пък имам много пък Diamond мечове. И Diamond кирка. Добре. Аз съм 10 лева. Под много имам 2 предвид Diamond мечове. Да, не е лошо да ми дадеш. Да, ела при мен и ще ти дам. Защо аз трябва да идвам при тебе? Защо? Аз трябва да идвам при тебе. Защото при мен има много неща. При мен няма, не. Дупито-пито-патупито-патапа. Значи. 18, 19, 20, 21. Нямам стигне за фул боня. Няма ли? Справедливост. Малко ми тази фул боня. Аз сега ще карам с моите си брони. В смисъл, моите брони не са лоши. Не ми стигат 3 диаманта. Diamond, брада. На какви координати си? На... минус 286 и минус 692 последното.
Минус 200 и колко? 292. Пипи. 292. Две. Тук. На 300 и колко каза, че си? На 284 и третите са минус 670 вече, ама давай ти карай там някакъв. Ето третите ми тават. Още голд блокове. Имаме цели 3 голд блока. Така де, общо дето имаме цели 31 голдчета. Килчета голд. Ингати. Айнати. Аз имам бъкет. You have a bucket. И трябват ми 2 диаманта за фул боня. В момента аз съм много тъжна. Why? Защото аз дори нямам един диамант. А ти си тъжен, че няма да ти стигне за фул боня. Не звучи добре да ти мериш на опълене. Има по-ден. Знам. Забрави ли? Не. Ами. Аз паднах от малко, само Аз половинка съм ми с взе. минус едно сърце. Аз съм на минус половинка. Колко каза, че са ти третите? 600 или 300 или колко? 5... Чакай. Последните трети. 590 и нещо. В една голяма гора си. Ми, общо взето. Чакай, имам Optifine, дали ще видя. Окей, имаме точно 40 блока и още имам един даймонд меч. Ето 40 блока, бе. Така е, 40 ингати. Голд ли, бе? Да. 40 блока, вика. Ние но чапал и япал... Ай, папа. Епа ли ще си направим. Твоята тъпа. Добре, ще направя тия ябълки, които имам в златни. А ти колко ябълки има? 3. Аз и толкова нямам. Аз нямам. Епалки. Епълки. Тук съм някъде. Добре, да, смисъл, аз съм на... Добре, сега ще кажа точно координати и няма да мърна му там. Чакай. Виж, има една голяма, не голяма, малка е всъщност кула. Чакай малко. Идвам. Така. Хайде. Знаеш какво, дай да се енчантнеме. На дед мачо ще ми дадеш меч. Да, се енчантне, ми вика, аз няма какво енчант на той. Що нямаш ли Iron Born? Не! Много хубави бони имаш това. Казах, имам хубави горе-долу. На едно дърво съм. Даймонд каска, еврика. Дай, после ще се, да. После ще направим нещата, защото и без това остават малко. Къде си, аде, бе? После, ако в последния момент може да правим чая за търсът, ти си осигурен поне. Има ли една пустиня за тебе? Не!
А не, има някаква пустиня. Горе-долу малка е. Еми, на вода е. При вода е. Той е пясък. Ти си там! Да. И, отиди при нея. Ок. Чакай, тук че има едно цветенце. Добре. Поне една даймонд каска имам, баче. Аз ще ти дам айрон глупости. Еее! Къде е пустинята? Аха. Фак, аз паднах много. Аз ще взема една златна ябълка, защото Yes. паднах много. И да. Дай сега. Хоп. От коя страна си само, че? Има едно голямо езеро и едно по-малко езеро. Ами... Я кажи координати. На минус 2000 и минус 447. Близко ли си? Минус 2000! 200. 200... Минус 200. Качих се на едно дърво. Да, минус 200 и третите? В момента съм на едно дърво, което е 441. Идвам. 10 минути по-късно. Ти преди готви енчантинга и тия неща. Аз съм го сложил, аз вече съм чантал, не мога да чакам. Добре, я ми енчантни там тия айрон работите без каска. Аха! Ама няма време. Бе, къде си бе? Чакай, аз съм бая далечко смисъл. Нали беше на минус 200 и колко? Аз съм на минус 200 и колко де, ама... Ти третите координати изобщо знаеш, че съществуват. Или иначе няма да имам меч. Да, не меч. Стой там където си бе, ето ме идвам. Почти на минус 400 съм. Еврика, в пустинята стигнах. И къде си в пустинята? Добре, видях ти енчантинга, сега. Фак! Още малко ден ще поемеш ли? Имаш ли енвил да сложа нещо? На. Бе. Така. Да ти направя ли такова? Какво? И там бутушки да ти дадат. Да. Имаш ли нещо много против да имам хубав даймонд меч? От хубав имаш предвид? Примерно... Шарпне с двойка. Защо ти да имаш? Защото бронята ми е много по-зле от твоята и съм на много по-малко сърца. Затова има златни ябълки, Криска. Ами нали на тебе ти трябват, Алекс? Яж ги! Ела ти дам меч, ай. То са за мен па меч няма. Не, аз имам
диаманти за меч, само че нямаме време. Давай, качи се бързо. Няма как. Нищо, аз у мен имам още MVL неща, в последната секунда ще се енчантна. Аз нямам бутушки. На! Ох, топас сам не мога да слагам. Ела поне се пазиме, даже лъкове нямаме. Аз им стрелям лък. Аз мога да направя. Ако иска да ни цели. Там. Не бе, за какво им се хвърляш, бе, тип тъп? Не се фърфърлям, опитам се някакси да ги сплаша леко. Избиха се, отивай в боя. Аз отивам. С мен, Алекс! Аз съм там, нали знаеш? Ево ми ви. Какво? Еми дай ми го! Владо. Ти умря ли? Не. Да, умрях. Добре, хора, това беше всичко от мен. Чао.